Скъпи зрители и слушатели на Дарик и рубриката ни Квадратни метри, рубрика за имоти и строителство. Днес с нас в този брой е Пенко Пенков, основател на Build Invest България, който с повече от 20 години опит в строително-инвестиционния бранш и създаването на висококачествени проекти в България и чужбина. С него сега ще обсъдим най-перспективните и предпочитани райони за закупуване на имоти в София, как изглежда пазарът на имоти в затворените комплекси около града, както и много други важни въпроси. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Пенков, директно на най-важния въпрос, който все повече хора си задават, между другото. Кои са най-привлекателните напоследък райони около София? Как се променя мисленето на хората в това, когато си търсят подходящ имот, в който дългосрочно искат да инвестират и да живеят качествен живот? Районите, които са търсени и стават все по-интересни, за радост на инвеститорите и на гражданите, стават все повече. Естествено, от тези райони, които притежават добре изградена инфраструктура, добра комуникация, добър достъп до централната градска част и извън София, те са най-предпочитани, като има няколко особено модерни напоследък района. Единият от тях е районите около Мол Парадайс и по булевар Черни връх, който за всички е видно претърпя изключително развитие, невероятно развитие за последните 5 години. Същевременно районите извън околовръстното стават все по-търсени и естествено така, старите централни райони около Докторска градина, квартал Изток, те са традиционно, но там за съжаление няма много проекти и не може да се говори за някакъв особен инвестиционен интерес, тъй като липсват проекти. Преди време се говореше непрекъснато за локация. Това беше като лайт мотив на всеки брокер и на всеки инвеститор. Обаче в последните години като че ли мисленето на хората се промени и да търсят не само локация, но и качество и среда и потенциал за развитие в бъдеще. Как се променя това мислене? Тази теза с локацията е на един от най-големите и така опитни световни инвеститори в областта на движимите имоти, американец, милиардер. Воден от този принцип, той е така изключително успешен. Може би и за нас тук е изключително важно да измисляме, да намираме и да създаваме локации, защото тя една локация може да бъде създавана. Аз в моята история до сега много от местата, на които съм започвал да правя проекти и съм имал повече от една сграда, са били учудващи за хората около мен в началото. Тоест съм намерил предварително добра локация, без да твърда, че аз съм създал. Видял съм потенциал. Тоест това е едно от нещата, които когато търсиш интересна инвестиция или интересно жилище, също би следвало да имаш предвид. Места, които в бъдеще биха представлявали добър интерес и имат развитие. Ще се повторя с района около Парадайс, но той беше създаден с инвестициите в него. Там има мола, метро, улици, булевард. Това е една симбиоза между частните инвестиции, между големите не публични инвестиции, но и публични инвестиции, тъй като за този район голямо значение има и това, че Софийска община инвестира в 2 големи булеварда. Тодор Александров и Черни връх. Честно казано, човек като отвори Google Street View, само 2012 да си пусне, ще забележи за какво ставаше въпрос в този район. Черни връх беше още една малка тясна улица, която извеждаше до околовръстното. Нещата се промениха. Сега вече е лесно за всеки да си представи и да си наложи собственото виждане как би живял на това място. Но кои други райони около София виждаме много бурно развитие, особено затворени комплекси? Това е нещо ново за България и сега за София вече имаме изградени доста добри модели. Всички райони в южната част на дъгата на околовръстното, южната дъга, са особено интереси. Човек, ако погледна Google за последните 10-15 години и там, ще установи, че буквално хиляди са проектите, от единични къщи до малки проектчета с 5-10, а вече напоследък и по-големи проекти. Всъщност това са според мен районите, които все още имат
неразработен потенциал, където и ние инвеститорите можем така по-задълбочено да и търсим проекти и да инвестираме, но същевременно са много пренебрегнати от публичните инвестиции. Наобщо казваме, не е развита канализационната мрежа, за съжаление. В някои от районите липсва достатъчно електрически мощности, т.е. нови проекти трудно биха могли да бъдат включени към електропреносната мрежа, но въпреки тези проблеми виждаме, че там последните няколко години се развиват няколко значими големи проекта, които считам, че ще бъдат така структурно определящи или до голяма степен ще създадат мода при избора на имоти. Докато, да кажем, само преди 10 години всеки искаше да си купи собствен парцел, да има една добре оградена къща с голям зид и евентуално будка за охрана отпред, но самостоятелна. Сега в момента все повече хора виждат смисъл и търсят да живеят в затворени комплекси, които далеч не са така, нали, добре оградени, но пък имат много предимства. Ето, говорим за предимствата. Кои са предимствата и как вие сте разсъждавали, когато вие също инвестирате в такъв проект? Как вие разсъждавате за това какви условия и качество да предложите като характеристика не само на строителството, разбира се, което сега изискванията са съвсем други от преди години, но и инфраструктура, обстановка, условия? Когато съм развивал проекти в града, до голяма степен сме се съобразявали и съм се съобразявал с наличната инфраструктура. Ако улицата отпред е малка, ти не можеш да я направиш по-широка. Ако има един тротуар, не могат да са два. Ако наблизо няма спирка, не може да я създадеш. Ако има грозна сграда около тебе, също е незаобиколим фактор. Когато почнах така при много години, вече сигурно, може би 17-18 години, да купувам първите терени в село Лозен, място, което в момента развивам проект. Имах точно тази мечта тогава, защото още не очаквах, че ще мога да развия толкова мащабен проект към онези години, да има място, на което цялата инфраструктура да е изцяло нова, да бъде добре проектирана, да отговаря на всички съвременни стандарти и всъщност това предлагат този комплекс, който ние развиваме същевременно и съседни. И едно много важно според мен нещо, това е не само дом, среда, до голяма степен, ако щете, и обществена среда, не само социална среда, не само, нали, инфраструктура и озеленяване, но и една услуга, една допълнителна услуга, тъй като в тези комплекси всички имоти биват поддържани, имаш хора, на които можеш да се обадиш за всеки един проблем, т.е. жилището, къщата или жилището могат да бъдат добре сервизирани във всеки един момент. И да не забравяме сигурността. Да. Не на последно място. Един интересен въпрос стои пред хората, които се заглеждат и търсят една по-качествена среда, близо до града, същевременно бърз достъп до центъра и до всички градски части. И това е къде е балансът между това колко далече от града и колко всъщност близо до природата. Това вече е постижимо. Как вие гледате на това? Колко всъщност тези комплекси са достъпни? Според мен е много достъпни, отново благодарение на развитието на публичната инфраструктура. Околовръстният път дава изключително добър достъп до всяка една точка на София. Същевременно нови булеварди като Черни връх, които трябва да стават все повече, улесняват достъпа до централната градска част. София е уникален град, който не само че е изключително зелен в централната част, има много бърз достъп до планината и планината, както кварталите под планината, са изключително близо до центъра. Изключително уютен град би го нарекал. Много малко градове в Европа имат този лукс да живееш в планинска среда с планински въздух, да си на 15-20 минути от централната градска част. Почти не се сещам за подобни градове в Европа.
И точно за това считам, че този вид комплекси и този вид проекти имат изключително добро бъдеще. Аз когато започнах да мисля за проектирането, за създаването на комплекса, съм посетил множество такива подобни комплекси в няколко големи европейски столици и впечатлението ми е, че те са изключително търсени, модерни и желани от хората за използване. Това е и в Виена, и в Барселона има такива примери. В Прага, по-близо до нас. Това са, може би, най-скъпите места за живеене в повечето европейски градове, които имат тази възможност. Природа и град, да съчетат природа и град. В България, все още в София, специално все още не е така добре развито. Малко разхвърлено беше строителството до сега. Те първа има 4-5 комплекса, които се развиват, но опита до сега показва, че това ще бъде изключително успешен модел. Който малко по-трудно, с малко по-бавни стъпки. Да, вие споменавате сигурност. Между другото, сигурност за всеки човек, който гради семейство и има семейство, е една чудесна мечта и фантазия да има среда, в която не само да имаш собствен двор, например, но и около твоята къща. Вие споменахте, че много дълго време хората са си строили къщи по крайните на София и са се заграждали така солидно, за да могат да се изолират от всякаква опасност и от външния свят, което не предполага много добър начин на живот, но пък сега комплексите дават една възможност за това децата да излизат и да са спокойни и родителите в живота си около собствения дом. Да, самите инвеститори мислим за това да създаваме съпътстваща инфраструктура. Има заведения, има оформени паркови зони, има алеи за тичане, за каране на колело, детски алеи. В някои от комплексите има и спортни зони. Аз, например, ще развия така една голяма спортна зона с закрит басейн, с няколко външни игрища за падал, с голям фитнес. Всички тия неща така изключително подобряват условията за живот, ако човек може така да се изрази, и са все по-търсени от хората. Повечето клиенти, които избират къща в комплекс или имот в комплекс и така край града, в зоната на околовръстния път, са хора, които не има първо жилище. Обикновено правят тази стъпка с пълното съзнание, че ще получат нещо по-добро и това търсят. Те са много взискателни и много добре знаят какво искат. Вие така изповядвате принципа град в града и вярвате, че има бъдеще тази концепция. Говори се много от години, най-модерните европейски градове споменават за принципът 15-минутен град, т.е. всичко важно да ти бъде максимум на 15 минути. Но когато става въпрос за град в града, например, за вашия комплекс или за комплексите затворените, какво според вас е най-важното, което трябва да има вътре, за да се чувстват хората комфортно? Вече споменахте няколко такива неща. Без да се повтарям, всички тези неща, които изброих, за хората е изключително важно да имат достъп до магазин, до някакво публично превозно средство. И тук като че ли малко сме изоставени от общината. На развитието на града не върви в пълен синхрон с между публичен и частен сектор, но ето аз, например, съм намерил решение, ще създам линия връзка между моя комплекс и, да кажем, най-близката спирка на метрото. И по този начин живущите ще имат комфорта да не ползват винаги автомобили. Общо, може би това е най-големия проблем и най-големия въпрос, че трябва постоянно да ползваш автомобил, децата също, и това може би е най-голямата спънка. Всъщност този въпрос с транспорта трябва да бъде така внимателно обмислен, да се разработи стратегия и по този начин София ще може да бъде развита в нови посоки.
Може ли да говорим за това, тези имоти, че имат добро инвестиционно качество и че хората ги търсят не само за лично ползване, но и за нещо, което има перспектива дългосрочно, като място, което с времето ще си покачва своята стойност? Абсолютно. Аз на всички мои клиенти го заявявам. Малко с недоверие ме гледат на този етап. Развитието на цените в подобни комплекси в европейските столици, които аз съм наблюдавал, е в пъти по-голямо от сходни проекти в града. Наблюдавайки средните цени в момента, забелязвам, че тези комплекси, включително и моя, в село Лозен, са леко подценени. Цените, на които продаваме, са естествено пазарните, са продиктувани от търсенето и предлагането, но е леко подценена. Според мен в бъдеще, още повече когато има и подобрение в инфраструктурата, тези комплекси ще бъдат една изключително добра инвестиция. Аз мисля, че цената в тях ще бъде променена в пъти. Как изглежда една добра инвестиция, ако може да опишете като имот според вашите виждания? Това, което се случи последните 4-5 години, за повечето клиенти, които са успели да се здобият с жилище, е било изключително добра инвестиция, тъй като цените в някои места се промениха 3 пъти, което не очаквам в бъдеще да стане толкова лесно, но за някои проекти, особено ако успеят да докажат качество и да дадат това, което хората очакват и да станат модерни и търсени, също бихме очаквали такава промяна в цената. И това е добра инвестиция. Трудно се случва, но е добра инвестиция. В никакъв случай обаче не считам, че нито един от добре измислените, добре направените, добре проектираните затворени комплекси в София ще си загуби цена. Аз мисля, че цената само ще се повишава. Там има една сигурност, която оценяваме всички, които гледаме имотите, и тя е, че комплексът, когато вече е създаден, няма как някой да построи една сграда по средата допълнителна и да промени условията и визията на мястото. Така че това е известна сигурност. Между другото, след COVID и последните години хората се насочиха все повече към природата. Смятате ли, че този процес ще продължи? Да, то е абсолютно естествено за всеки голям град. Да имаме тази даденост и да не я използваме наистина 15 минути от центъра на града по естествени причини. Без необходимост от някаква допълнителна инвестиция, защото всички големи градове 15-20 минути се осигуряват от метро или от някаква бърза ЖП линия, да кажем. Ние в България и в София специално, София може би не е единствения град, който има тая даденост, но има уникалната даденост да имаш огромна близост между планината и града. Да, и това между другото, което споменавате, тази транспортна свързаност, говорим за Рингов булевард, който все още е така в бъдещето, говорим за метро, което предстои да се развива, така че тези процеси ще продължат. Със сигурност аз очаквам така или иначе бюджетът на София се увеличава, икономиката на България расте. Със сигурност ще имаме инвестиции, публични инвестиции все повече. До голяма степен това трябва и да е национален приоритет, не само градски. Инвестицията в инфраструктура и това ще доведе до подобряването качеството на живот на много български граждани, които са софиянци. И така, скъпи слушатели и зрители на Дарик и на Квадратни метри, продължаваме разговора с Пенко Пенков, основател на Build Invest България, който е, както казахме, с повече от 20 години опит в строително-инвестиционният бранш. Стигнахме до този етап, в който се насочваме към това как един купувач, един човек с намерение за инвестиция или за лични нужди избира своят имот. Много често си задаваме въпроса последните години дали имот на зелено е подходяща инвестиция. Къде са рисковете и всъщност къде са големите плюсове към 2026 година, защото има едни натрупани такива представи за това. Интересен въпрос. Покупката на имот на зелено е така много типична за българския пазар и не много популярна в западноевропейския пазар. Не считам, че е
генерално грешно да има такъв тип сделки. Напротив, нашия пазар, който е млад и той зелен, се движи точно от тези сделки. Всички ние сме разраснали своя бизнес благодарение на този тип сделки, тъй като до някъде купувачи се явяват и инвеститори. Благодарение на това до голяма степен всеки, който е избрал подходящ инвеститор, подходящ партньор, хубав проект и добра локация, съм сигурен последните, може би 15-20 години, аз наблюдавам пазара точно толкова над 23-4 години, всеки, който си купил имот на зелено, съм сигурен, че е спечелил. Той е спечелил от това, че повечето сгради в София са довършени. Има естествено лоши примери, но те са по-скоро изключения, особено последните години. До някъде се регламентира предлагането. Хората търсят все така по-опитни инвеститори, популярни имена. Създадоха се и търговски марки вече, които държат на доброто име и на качеството. Така че считам, че покупката на имот на зелено е винаги добра инвестиция, при спазване на някои условия, естествено, да намериш подходящ партньор. Фирма, предприемач с добро име, добра история най-вече. Основните грешки са, когато човек пренебрегне това основно правило. Тоест, така, предовери се, не провери и не разчита лошите сигнали, тъй като считам, че всички така нереализирани проекти или недобри проекти, те се виждат от самото начало. И инвеститори, които не уважават добрите бизнес практики, също се знаят. Може ли да посочим някои, да кажем, червени флагове, както сега е модерно да се казва, когато е знак за внимание, че нещо има? Вие споменахте едно важно условие, то е да проверим историята на инвеститора, да видим негови стари проекти, да видим как са изпълнени, да видим, може да отидем дори на място. Сега вече има много сериозни компании, които имат сериозна история. Но друго, кое може да бъде знак, че може би трябва да се изчака и да не се избързва? Аз винаги на хората, които са ме питали, доста ме питат, тъй като знаят, че занимавам с това, казвам, когато имаш нужда да направиш така покупка и ще я ползваш, винаги е подходящ момент. Цената, както знаем, последните 20 години, аз считам, че така ще бъде и за в бъдеще, почти във всички моменти, особено дългосрочно, дори и средносрочно погледнато, расте. Тоест, когато правиш покупка на зелено, инвеститорът те застрахова до голяма степен срещу действията на инфлацията, тъй като ти изключваш един договор, често срока на този договор е 2 до 3 години и през тези 2-3 години би следвало, и това е добрата бизнес практика, твоята цена да е фиксирана. Аз лично в моята история до тук нямам случай да разруша договор, да разваля договор или да предоговоря условия с мой клиент, колкото и лоши да са за мен. При големите инфлационни скокове през годините съм имал случаи, в които дори цяла сграда ми се е случило да бъде на загуба и дори след това да имам проблем с данъчните власти, тъй като е нормално, нямаш право да продаваш нищо на загуба и тогава следва дори да си довнесеш данък. Случва ми се и това, да довнасям данък за имоти, които съм продал на недобра цена заради инфлацията. Дори последните 3 години около COVID имаше много голям инфлационен натиск в 2 години по време на COVID, който се отрази до голяма степен на нашия сектор и именно там се появиха някои недобри практики, които аз не одобрявам и които хвърлят сянка върху не лошия иначе
пазар. Казвате, че добрият инвеститор поема за своя сметка този риск, ако има голяма турбуленция, в името на това да си запази името. Сега, ако е решил да не го поеме, би следвало да го е записал в договора. Да, това е друга. Което е прозрачно, клиента може да прецени. В повечето договори, които аз съм чел, и в нито един от моите, няма такава инфлационна клауза. И клиентите трудно го приемат, трудно го възприемат. И точно заради тази инфлация се появиха някои лоши практики, като предоговаряне не до край двустранно, разваляне на сделки и така нататък. Знаеме всички, имаше така в последно време доста публична известност на някои от скандалите. Тъй като вие споменахте, че в Европа не е много типично хората да купуват на зелено, не е толкова колкото тук имаме такава практика. Там като че ли повече се изпълнява сделки с до ключ. Все пак предимството на това да вземем имот на зелено все още каква е в момента? Със сигурност са няколко. На първо време, че не плащаш имота изцяло. Естествено плащаш на части. Също време това е според мен много важно. За един 3 годишен период реално твоите пари работят срещу инфлацията. Ти печелиш от времето, тъй като се договаряш за фиксирана цена. Също време, когато купуваш имот на зелено, имаш възможност да избираш. Не всички имоти в една сграда са равностойни, т.е. тези, които първи купат, избират обикновено по-хубавите имоти. И според мен това е така един добър подход, който трябва да запазим и естествено може би малко да регламентираме. Аз съм наблюдавал много пазари. Не може да се каже, че няма сделки на зелено, но те не са в този им вид. И те са продиктувани от два фактора. Първо, много по-лесният достъп до финансови ресурси на инвестиционните фирми от западния свят. Те самите не искат да продават в по-ранен етап имотите, тъй като разполагат с финансов ресурс, обикновено да завършат целия имот и той не е много скъп, особено в исторически план. И другото, че някои от пазарите, които са регулирани, задължават продавача и купувача да ползват специален регламент, когато сключват тия договори. И тези регулации до голяма степен пречат и на двете страни. И това до някъде затруднява този вид сделки. Да си кажем какво означава имот до ключ във вашия случай, в вашите проекти, как разсъждавате, за да как предавате един завършен имот? За съжаление в България и в София все още това понятие имот до ключ не е въведено и не е работещо. Няма единна система. Няма единна система, но ние все още продаваме незавършени имоти, което личното им мнение е, че е грешка. Аз няколко пъти съм се опитвал да завършвам апартаменти и да ги предлагам, и то в по-голям мащаб, не един-два, десетки. Наблюденията ми, особено при 10 години и повече, беше, че това не е правилна стратегия, тъй като цените на довършителните работи все още бяха ниски и всички хора искаха индивидуално да си завършат и много държаха сами да си го направят по ред причини. Последните години довършването на жилищата стана едно изключително скъпо занимание и времеемко, както е в цял свят. И това според мен довежда до все по-голямото желание на хората си купат завършено жилище. В проекта, който аз развивам, New Land District в Лозен, се опитвам да предам завършени апартаменти по западноевропейски стандарт, което значи, че в момента, в който получи жилището с възможност да бъде ползвано, въведено в експлоатация, единственото нещо, от което се нуждаеше да пренесеш мебели вътре. То може да бъде ползвано, то е годно за ползване. Мисля, че това е бъдещето и мисля, че до 5-7 години в България ще стане така
и си мисля, че дори това ще бъде регламент, защото в повечето държави това е регламент. Не може да въвеждаш в експлоатация жилище, което не е годно за експлоатация. А ние точно това правим в момента. Предполагам, че самите хора ще започнат все повече и започват все повече да оценяват времето си, особено хора, които са вече веднъж се сблъсквали с този процес. Все пак този модел усещате ли да е подходящ за определен кръг хора? Има ли интерес към конкретни клиенти? В момента малко на брой, както вие казахте, хора, които имат лош опит с довършването, се стремят и търсят завършени жилища, но мисля, че за в бъдеще все повече. Така най-добрия за мен сегмент, масовия сегмент, съм убеден, че до няколко години ще бъде изцяло завършен жилища. Тъй като точно тези хора нямат време да местят от едно жилище в друго, нямат възможност да плащат и кредит, и наем. Те имат нужда веднага да получат жилището и да живеят в него. Това е... Представям си каква суматоха е в живота на всеки, ако трябва да съвместява преместване с временно изчакване. Моето наблюдение е, че отнема години така заселването на една сграда. Няколко години. Ето, сега към финала, какъв съвет бихте дали на хората, които те първо мислят покупка на имот? От какво да се ръководят? Дали да изберат затворен комплекс по-малък с примерно повече етажи в рамките на града, или да се насочат към затворен комплекс в еднофамилна къща, например, в покрайнините? Естествено, че ще препоръчам на хората, които имат възможност, естествено, защото тези проекти, за съжаление, не са по ред причини не са в най-низки ценови сегмент, но всеки, който има възможност и може да съчетае покупката с ежедневието си, да избере такъв затворен комплекс, който аз бих казал, че е извън града, който е в границите на по-широкия град, в близо до околовръстното. Аз мисля, че там има изключителен потенциал за добър живот и за добра инвестиция. И двете. Много често хората си мислят и съобразяват с това какво им предстои, когато имат семейство с деца. Този тип комплекси предлагат ли достатъчно възможности за комбинацията на добър живот за децата и училище и пътуване? Точно това е водещото. Именно семейства с деца да ползват средата, да ползват инфраструктурата, сигурността. Наблюдението ми е и в комплексите, които съм изградил и в града, че когато има такава среда, затворена среда, самите деца, пък и техните родители се чувстват сигурни и буквално за часове забравят за децата. Те могат сами да имат много приятни моменти. Това е, може би, водещото и най-голямото предимство на затворените комплекси. Факт е, че в този вид затворени комплекси, заради това и заради услугата, която се предлага при поддръжката, имота увеличава своята стойност, запазва се за по-дълго време, не се руши и става все по-търсен. Моите наблюдения са дори, че наемите имам база за сравнение в съседство дори от затворен комплекс, който аз съм изграждал, наемите в затворен комплекс са 2 пъти по-високи от сградите в съседство. Значи, локацията е една и съща. Да, хората се стремат. Всъщност хората търсят такава среда. И господин Пенков, как разсъждавахте, когато създавахте проекта за вашия комплекс, например за застрояването, гъстотата, какъв тип структури вътре сте предвидили? Да ни разкажете малко повече. В София и в града, в градската част, обикновено коефициента на застрояване е около 3, което значи, че плътността и възможността за свободни зелени части е силно намалена поради по-висока плътност на застрояване. Когато избирах локацията в село Лозен, аз водих от 2 неща. Първо, да е близо до околовръстното шосе и до Цариградско шосе, което е много добър
достъп до централната градска част и второ да имам възможност да работя с параметри на застрояване, които да бъдат много по-ниски от градската среда, да има огромна разлика между застрояването в градската среда и това, което аз ще проектирам. Може би направих грешка, все още не знам, но надявам се в крайна сметка да е положително решение. Силно намалих дори позволените ми коефициенти на застрояване, почти наполовина от възможностите на пространството и бих казал, че в сравнение с градската среда може би 10 пъти е разликата от някои жилищни квартали. Един жилищен квартал, да кажем, като Дружба, като дори частта около Парадайс, там кинта на застрояване в някои райони е 3-3,5, при мен е 0,4. Това е коефициента на застрояване, което значи, че близо 10 пъти е разликата, ако в градската среда е 3,5 кинта. Това дава много въздух, много пространство между сградите и възможност за много добра обща инфраструктура. Паркове, зони за отдих, зони за игрални площадки за малките деца. Същевременно взех решение да не използвам и максималната височина. Повечето къщи са на 2 етажа, въпреки че позволяват и 3 нива. И по този начин се надявам, че с напредването на проекта, той е в първата му фаза на половин година от завършването, т.е. доста напреднал, но с напредването на следващите 2 фази мисля, че ще бъде добре оценено от клиентите. Изключително пространство, въздух и спокойна среда. Какъв тип имоти могат да намерят клиентите, когато се интересуват от вашия комплекс? Какъв тип строителство? Наш комплекс New Land District, както показва името, е така замислен като отделен квартал и имахме 2 основни идеи с проектантите. На първо място сградите бъдат различни, за да няма повторяемост. И на второ място да имаме различни видове жилища и затова имаме малки редови къщи, имаме къщи близнак, както са популярни, имаме еднофамилни къщи, имаме и малки жилищни сгради с 8-10 апартамента в тях. Тоест ние предлагаме една широка гама от възможности за инвестиции и за покупка. За финал, започнаха ли хората да оценяват това да имаш собствен двор, пространство, да има организирана добра поддръжка на комплекса, въпреки че има известна такса, разбира се. Но тя реално се компенсира с това, че ти не мислиш за това. Все повече започва да го оценяват. Трудно е. Когато преди 2016-2017 комуникирах първите жилища с такса поддръжка, много от моите колеги дори казваха, че това е недостатък и хората бягат от такива проекти. Аз го считам за предимство. Казах, жилището има по-голяма стойност, по-дълго време е в кондиция съхранено и средата. Чисто, озеленено, поддържано, децата могат абсолютно спокойно да се забавляват. И сигурността най-вече. И мисля, че това е бъдещето. Все повече да търсят такива места. Благодаря, скъпи зрители на Квадратни метри. С нас беше Пенко Пенков, основател на Build Invest България. Пожелавам ви успешни покупки и здраве, за да може да се наслаждавате на инвестициите си. Благодаря.